Добър вечер! Днес вятърът на места достигна пориви до 20-22 метра в секунда. С него и времето за студя. През следващото денонощие облачността ще е променлива, по-значителна над западната половина от страната, където на отделни места ще превали слаб сняг. Ще духа умерен, а в Дунавската равнина и източна България временно силен северо-западен вятър. Ще продължи да нахлува по-студен въздух. През нощта температурите ще бъдат между -6 и -1 градус, а максималните през деня ще достигат стойности от 1 до 3-4 градуса в южната част от страната. Във високите части на планините днес натрупаха около 30-40 см нова снежна покривка. Утре там ще е предимно облачно, а на места ще продължи да превалява слаб сняг. Ще духа силен и бурен вятър от север-северозапад, който през деня постепенно ще отслабва. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от -11 до -1 градус. Ето и как изглеждаше денят на леко за любителите на зимните спортове днес. През първата половина на новата седмица от север ще нахлува студен въздух и температурите чувствително ще се понижат, а към почивните дни бързо ще се затопли. Във вторник вятърът ще се ориентира от север-североизток. Ще бъде умерен, а в източната половина от страната и временно силен. Той ще създава усещане за по-студено време. В сряда слънцето на много места в страната ще се покаже. Вятърът ще отслабне, но ще бъде доста студено с дневни температури между -7 и -2 градуса. В четвъртък облачността отново ще се увеличи. През нощта срещу петък на места ще превали слаб сняг. Вятърът ще отслабне още и ще се ориентира от югозапад-запад. Температурите ще започнат бавно да се повишават. В петък вятърът ще е от запад-северозапад, облачността бързо ще намалее до предимно слънчево време. В събота затоплянето ще продължи, а максималните температури в цялата страна ще бъдат вече с положителни стойности. От утре ни очаква ново захлаждане. По нова следва екшенът твърде лично. От мен спокойна вечер.